Здравейте, добро утро, отново съм аз. Моя въпрос е към госпожа Фандъкова, господин Бойко Борисов, господин Стефан Софиянски. Какъв е проблема на масовите софиянци? Или отговор, плаща се, правят проблем. От 2006 година. Преди 2006 година, 2001 година, нарушение на човешки права. Явно част от случаите в София или интригите между съседите за една такса. Плащаме си таксата, ние оправяме проблема в билдинг, сградата, жилищите, сградове или и интригите, които няма интриги, разрушиха отношението между хората и спокойствието в жилищите, сгради за последните 20-21 години станаха явно изречението или нека да потвърдя едно изречение, което повече от 1 милион софиянци. Ние сме съгласни, обаче проблема какъв е? Имаме лично мнение. Правилно. За какво? За 1 лев. Точно. Обаче, на едно и също мнение, що има проблем? Или отговор от 2017 година, плащам се, има един период, където можеш да закъснеш с таксата за билдинг сградата, като предварително е обяснено, лично аз съм застрахован с закъснение, или отговора, ти си плащаш, те те изнудват. Въпросът ми е, ние всички сме в фирми и без фирми, с лично мнение относно кариерно развитие, щастие, създание на семейство. Това не е всичко. Продължението е от 2017 година или пълни глупости. Поправена системата, обаче, нали, когато трябва да си спокоен, да отидеш на работа, ако имаш семейство, да ти е по-спокойно, без да правиш интриги с строителството на територията на България, с инвеститори, с купувачи, с служители, те, които с Столична община, с държавата, отделно с, дори вече и с пенсионери при 1990 година, което означава отличник в обяснението, както и разликата. Тези пък, които се нанасят в жилищата, имат си един, може да е с приятелка, може и деца, също и баба и дядо, така и роднини, празници, сега на 1-3 март, и така нататък празници или отговор. Проблема ми в мозъка е, когато аз имам някакъв проблем, отивам на личен лекар, там неврологична, доктор по неврология, после психолог, после ушинос гърло, после какво? Заболекар, примерно. Част от това. Ставите. Стандартно. И много други доктора. Но преди да стигнеш много други доктора, се окаже, че аз сега миналата година ходях някакво доктора и какво се е потвърдил. Да, за да избегнеш да живееш малко по-дълго, спият се някакви харчета, стандартно аптеката или отговора. Ти си плащаш тук в блока общия проблем, дето всеки е съгласен, един като го има, де факто как като обща е системата в жилищна сграда, живуща, неживуща, смесен тип, не оправим проблема извън жилищната сграда, като сплащаш таксата. Но нормално е, какво казах, това нещо 2017 година, нормално. За 450 лева с извинение кранчето или 250 лева кранчето за топлификация, винаги съм точен. Относно електричеството, обезопасил съм го, даже съм го уплътнил така, да не може изобщо да се твърди, че има изтечение на електричество от мен. Това е едното. Така. Второто нещо, естествено нещо от 2001-2006 година съм се взел ни хубави. Щепсели, случайно да ни гръмнат електрическите ми уреди. Това не е всичко. Но когато започваш да смесваш билдинг сградите с проблемите, започва едно изречение.
Е, какво общо имаш за нещо, което ти го имаш същото, аз го имам същото и според най хазайна трябва. Ще го знае това нещо и на двамата няма да ви е приятно. На мен и аз като за същото, другите двама или повече от двама човек няма ни е приятно. Какво съм казал или отговора. И как ще въртиш интриги за нещо? Нормалката боли за пример. Да знаеш, че неврологично може, като не си сложил пломба, прямо като не си седи мозъбите, нормално е, да мене да е проблема. Обаче допълнително, когато системата му била по този начин, показах, се седи от черна-бяла техника. Или някой може да си прави майтап, може човека да не го знае с... Защото не е майтап, не е майтап, не е смешно. Човека с собственика на телевизора да не го знае, после пък да го прави нарочно. Тоест от пък ще му да му е удобно, защото пък има семейство, да го прави нарочно. Представете ли си маса и случай? И докато някой го прави това нещо, а пък аз го отричам, да има такъв човек, да носи отговорност пък за семейството си, после пък жена да го прави това нарочно, после пък, когато лично кой как, какво работи, мен ме интересува, личното ми развитие, никой не го интересува, чуждото развитие на хората, мен също не ме интересува. Кой с какво занимава, нормално да не ме интересува, на мнение. Ами то ако всеки има мнение, ти уби човек. Ето, какво съм спечелил от това нещо? Или отговор, кой ще плати на Столична община на държавата, шума в на всички, защото пак е държавата. Мен какво ме интересува, да не съм държавен служител. Ето, яхте ли, какво ми е мисленето? Обаче има и още едно нещо. А на, на бизнеса, а пък на частника, де факто, частна собственик, клетката. И как ще запаля жилището си? Не съм толкова сглупав. Като е частно, пък с какво занимаваш? Нещо нормално. Ако е нормалното, да живееш по-малко, бе, човек. Или отговор, що звъня на 112 на общия колцентър, общия колцентър на МВР, относно до Столична община. И аз да го пиша това до Столична община. И те стандартно Столична община, които казват, глупс, то суд. Или отговора. Той отговора по принцип се знае от 2006 година, от преди 2006 година. Или интригите, кои с какво се занимава, каква ще бъде бъдеща работа, какво ти е образованието, спрямо пък какво работиш, пък дали имаш школа или нямаш школа, с семейство, без семейство, с бъдеща приятелка, без бъдеща приятелка, с приятелка годиница, без същото, като си един. Това е било проблема, защото 32, аз на 37 години с 32 годишната ми компания Group W, това е било проблема, докато почна работа пък дохода ми е, защото ползвам общи финансови средства. Или отговор, добре бе, защо не инвестирахте 50-100 лева до сега, да може да изкарате някой лев случайно? Или отговор, еми, тези 50-100 лева, я за лекарства, я за храна, я си платя таксата, я пък за билечето, да кандидатствам за работа. Или, еми, изчислил съм го и това. А данъци, кой ще ги плаща, ако изкарам 50 лева, пък трябва да платя 10 лева. Ето, това е за вас. Това е за вас една идея. Последното, един проект за вас. Или отговора. Не бе, вие имате проблем, ние нямаме проблем, пък проблема бил общ. А пък останалите сгради същото. Какво да ви кажа? А пък ние сме знаели за телефона, защото пък консултант от Телекома и той пък не го знал това нещо. А от Телекома, като звъниш на общия кол-център, пък ти имаш Телеком с сим-карта, обаче не действаш, нула. Те пък не го знаели това, че проблема може да е майтапа от моята страна, от тяхта страна, някъде, от другата страна, когато провеждам разговор. И то било нормално. Да бе, обаче знаете ли, през това време може да има някаква истина, пък може да има някакво престъпление, пък да има нарушение на законодателството, а пък човека да е много приятно да го обиждаш и да го тъпчеш, да се гавриш с него, да го правиш на буклука. Ето, и защо казвам буклука или ето. А защо обикалям основни ключови бизнес центри, където ми харесват е лъскаво, красичко, всичко, дори търговските, всичко бе. Или издухах цяла София, цялата държава. Откъде? Отгоре от планината Витоша, границата, нали помните с кого бях? Сам и не сам. С основния звер малкия от Аляска. П
пък бил много умен, пък той във Виена в Австрия. А какво бих направил за Виена в Австрия? И сърбите ги издухах, и Европейска сил. Съюз. Това е. Що го правили? Кой беше чул от Нью-Йорк, бе? Никой. Защо ли? Пуша. Отличник съм. 12. По два пъти часовника съм точен. Или отговора. Всичко се връща рано ли късно Нью-Йорк, българче. Литло, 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 литло. С твоите приятели. Ай, това е. Европейския съюз. Всичко се връща. Пикло, пикло, лигла, лигло. С твоите приятели. Ай, това е. Столична община. Същото. Знаете ли, ще го казвам също за България? Е, все пак съм в България, случайно да кажа. Не да се замълча. Е. Всичко се връща от 2016 година, когато гледах къде. На майната се обаче не... Отзад ми беше гърба Столична община. Настрани ръчичката на Народното събрание. Другия ми гръб беше президентство. Какво да ви кажа? Абе, то май не съм глупав. То отляво ми беше. Кое? Столична община. Пак отясно църквата. Да, бе, то всеки си носи кръста. Какъв ти носа? Спрямо криво-ляво. Скобите математиката, окей. Обаче това е сериозно. Как ще ме накарате аз да гласувам? Махайте го този вирус. Аз ако съм с COVID-13, ще нямам късмет. COVID-0. Последният вирус е коронавирус COVID-0. Коронавирус COVID-0. Алергия. Алергия. Три вируса станаха. Windows 4. Ear 5. 5. Агент съм. Синия 005 агент за първото и второто, 32 години един същ. Според за разликата, нали, то е нормално. Херцог син, така. Робин червен, защото съм един, абсолютно същия. Относно различни заедно, еми, много се извинявам. 32 годишна компания, различни заедно с мене се, защото съм един. И що завиждат? Това какво означава? Еми, още не съм жен, не съм сложил фамилия си пръстен. Какво да кажа сега? Или като нямаш късмет, нека да го направиш близо 13 минути видеорепортажа, колко човека страдат от това нещо. Еми, от 12% с моя проблем, до 13% разликата, разбрах каква е разликата, какво съм казал, тези 13%.